Аз съм да видим, да? Ай, отвори колеснико. Целият пейзаж. Не мога да видя крилото, гледам. Я гледам крило. Коридор за каца. Абе, я нищо от София не видя, то да не обърка столиците, бе. Така се на Белград, бе. Ние сме вече... Полето не е. Гледай всичко. Да. Така, сега неща се съзбитат. Нямате въпрос. Как е, бе? Как се внимите? От всекъде е вода. Как вода? Как ще му поля в нивата, не му е водата? Чакай, не бой са. Какво е брат? Има и вера в това. Значи, вижте, може да го задържи на едно ниво. Виж, малко дигат, сваля. Опа, те така. Прав път сме. Сега трябва да от една страна. Сега пак така ще направим. Иначе го пътне обаче. Пределя на кутините. Его кацава. Ето пистата. Абе са, он е будом. И видео е ребо. Ето пистата. Не са го кацане пък. Чепли. Как е да видим? Спирни малко. Много и да го спреш, Ай, сега пък вие по-много искате, не стига, че пък кацате, па и да запреме. Праги. Те го спират. Ей, дай ми една роза, дай ми зелената чанта.